Трофи Калоян Кръстев с възможност да започнат от първата минута. Главен арбитър на срещата Волен Чинков ще... Ето го центрирането от Говилдър. Шанса пред Славия. Какъв пропуск. Още един корнер е отсъден. Първо добра намеса на Георги Аргилашки. След това апката в вратата на Ботев. Но на лице е първата по-добра ситуация за някои от двата тима. И тя бе пред Славия. Още един шанс за белите. 1-0. Минута 14-та. Славия открива резултата. При втората си добра възможност белите достигат до попадение. Ивайло Димитров попадна в прегръдките на своите се от... на Георги Аргилашки. Нова атака за Славия и пак центра на този път на далечната града. Възможност за белите от гол линията. Футболист на Ботев чисти. Станислав Работов, струва ми се, изчисти точно пред го задържа. Рабей. Това изглежда обещаващо. Изстрел на радара Бей в страни от врата. Вълчев. Антовски. Удар на Филип Антовски. Гредана също помогна на Георги Аргилашки. Ето го изпълнението на Макриус. Кой ще стигне първи до топката? Питер Макриус. Това изглежда опасно. Топката е изчистена от футболист в жълто и черно. Емил Стоев. Нов шанс за Славия. Топката е встрани от вратата. Питер Макриус много близ. Подаване в ляво. Сега центриране към Атанас Илиев. Града. Най-чистото положение от началото на двобоя за Ботев Пловдив бе това. Атанас Илиев. Отново Филип Филипов. Влиза в наказателното поле. Търси се Ривси се. Претенции за игра с ръка. Няма отсъждане за подобно нещо. Калоян Кръст.